Уважаеми ученици, родители, партньори и съмишленици, добре дошли на първото виртуално изложение Частни училища 2012. Да, няма шега. Ние подготвихме с много любов и с много ентусиазъм това първо не само за Българската асоциация на частните училища изложение, но и за цялата страна. Защо го направихме? За да улесним вас, родители, деца, всички, които се интересуват от частните училища, да влязат, да видят, да се запознаят с програмите, да получат необходимата информация и така информирани по-лесно и по-правилно да направят своя избор за новата 2012-2013 година. Да, изложението дава възможност за онлайн връзка, за беседване с ръководители, представители на училището, за задаване на въпроси и отговор на тези въпроси. Изобщо имате пълни възможности, използвайте ги. Аз съм убедена, че колегите от училищата, които участват, ще ви бъдат изцяло в услуга и в помощ. Вече 20 години от началото на старта на частните училища в България. Това е един много динамично извървян път, с много успехи, много постижения. Най-важното от тях е това, че те вече се утвърдиха като авторитетни образователно-възпитателни институции. Безспорно е, всички резултати от вътрешни и външни изпити го доказват. Българската асоциация на частните училища, като единствената представителна организация в частния училищен сектор, е неизменен гарант за качеството на образованието в частните училища и детски градини. Изложението стартира на 21 март. Вие ще имате възможност и в следващи дни да влизате в онлайн връзки, да установявате, а така също и да наблюдавате и защо не и да участвате в редица прояви, които тази година Българската асоциация на частните училища ще организира по повод на своята 15 годишнина. И така, приятно и полезно участие и контакт с нашите частни училища и детски градини.